Здравейте хора, в днешното видео ще играем едно в едно с някакви рандом хора. Мисля, ще изиграем малко, 5 минути едно в едно с някакъв рандом. След това ще ида на един мап да си загрея ейма. И малко преди може да правя механиките да тренирам. Обаче като не съм заиграл, не знам какво правя, не съм много. Мисля, аз понякога мислям в колата си. Не бе, брат, какво правя, бе? Мен много ми... Какво се чувства, бе, брат? Имам чувство, че съм на 60 или... Ай, стига, той толкова правя, брат. Ай, стига, бе! Бах, си трагично. Хората, вахти извънземници. Това му ли такава излагация, това да не играе? За първи път падна той, или какво стана? Той пича, моля да би нещо и нещо. Аз играя Джон Порт. Това е Джон Порт. Той изграпен ще ми играе нашия. Мой билди ще ми се качва с граплер нагоре като някакъв аутист. Той ще ми ведвам прави да бъде. Но виж го, бе, брат! Какъв е това? Той не мога прави да бъде, ти ме убива, бе. Какво правя, бе? И то аз не съм трипал, дете. Ясно, аз просто съм... Това търбо... то ако не се спряма инвайт. Всъщност може и да не ходя да се тренира него, а да играя с този. Това ми беше от старото трио. Сега ще добия твойка. Аз се между другото, като записвам, си лечи, че все едно много ми треперят ръцете. Не знам защо е, това всъщност не е така. И то ресет бутона няма спра да го натискам.
Аз просто правя някакви... Аз съм от най-добрите. Почвам фрибилд, не мога, само падам. Его и то от циганина отгоре, но аз там не са като ме изтреска ми напад. They go katok flaptos. Ой, скерпи мана, хай. Пълен идиот. Ай, сега, Маня, бати, смотания Шантав. Явно играта ми казваше, че не знам какво се случи, просто ще ме изкара от игра. Това тук що не сте го чули. Този звук не беше от мен. Стената беше. Чай да може на този парт. Yo, why did you invite me? I'm dead. I want to play ranked with you. Okay, let's play one game. Oh, I lost off Spawn. I'm recording a YouTube video now. I have only 10 subscribers. Have you got time, bro? What? What knows? Ready up. I have to feed my cats. I'm back in 5 minutes. Oh, okay. I'll leave the party. Хора, то с Шемит явно неща да играем. Ще ходя сега да играя. Какво да играя? Реша играя на Редфа. Чакай, ще сме на кирката. Или стая. С коя от трите? Която си... Където види мишката стая. Това мисля, че е към последното. Това не сте го видяли тук що. Нямам никаква идея какво направих. Това видео аз утре ще го гледам с Божидар Маринов. С Божидар Маринов ще го гледам. Как ги пръскам хората. И той ще стои до мен и ще се хили като някаква овца. И ние двамата го гледаме и си смеем. Ще сме като някакви шошана. Падне ли вечерта, мозъка ми спира да мисли. Бот ли видях току-що? Между другото хора, ако чуете това Трофия Рекс. Не знам дали се заслужаваш, това ми подозрия, никога се не. Всички ми казаха, че е много добър.
Брат, аз съм... Не, аз съм пълен ули. Аз съм най-трагичният. Аз съм най-трагичният на тази игра. Сега ще гледате отворите ми дела. Те си вмака да направя и един файери. И може би, колко време ще ми остане, да направи за сайд джамп. Това нещо като тренировка. Не бе! Брат, аз съм много трагичен. Нещо е такова, само че само е такива чакове. В смисъл, без да го блоксвам или само да скача. И тази помпа е по-малко не мога да бие. Ай, стига, бе. Аз съм пълен. Аз съм факсът. Същия като него съм. Само че май поне аз така не мога да видя на не, брат, аз какво правя, бе? Хора, извинявам се за това, което гледам. Веднъж да хитна, то тази помпата ще няма и 40 дори да ми набие. Моля вие да също това абонирайте и вижте видеа, защото искам да стана... Видеята да има повече гледания, да работим ги по един час, имат по 15 гледания. Мога да ви гледате видеа и ги харесвате. Аз, между другото, по-интересно, аз съм играл 4 дена, само успял в лоби и да игра по 10 минути, да съм по-лесен. Добре, брат, защото ми ценно играе едно в едно с някакъв рандом. Геймто ми е така да игра в едно ценно геймплей. Веднъж хитнах от първия път си, не? Аз не мога да се представя него, tu съм мръдни настрани как леко. Стига бе, брат. Да. Чайте да правя нещо атмосфера. Може с него да бача какво да тръгнем да си гледам и място. Чайте. Добре. Сега ще да правя за... Ого, да, точно е така. Сега ще му приема. И с този път ми кай чишкой си нахрани магарито. Сега па да правим... Аре, супер. Моля, и same prefire. Доста добри префайри хитвам. А този... О! Ами, не знаех къде е. Стей да, най-добре.
бе. Това е малко агресивно. Там побачат много време да съм. Пишете в коментарите какво да игра в следващия. Па няма да е префарш. О, какъв префар! Верно беше най-добре. 74 на... О, какво траги? Чакам, не може да помогна да видите това мисъл. Готови. Ого. Ево е, това как прескоча. Да ни вземат минигън да му дадат. Ади хора, надявам се да ви харесва. Абонирайте се и също така напишете коментар какво да... И айде, чао.